Казвам се Иван. Занимавам се, ако трябва да бъда честен, с едно скучно и едно нескучно нещо. Скучната част е, че работя в една компания за онлайн плащания в офис. По-забавното е, че пускам музика в няколко клуба в София. Живея в любимия ми идеален център на София и много се радвам, че се срещаме днес тук. Балкона най-често до момента, предполагам, че и за бъдеще, за партията, събираме се с приятели, пием, говорим си. Достатъчно е голям, за да събере доста хора и добре сме си прекарвали, откакто живеем тук на него. Това с остъкляването на балконите, мисля, че по-скоро беше модерно някъде през 90-те години, смутните години, както ги наричам. Тогава си беше признак на социален статус да ти е остъклен балкона, но напоследък забелязвам, че по-скоро тенденцията е да се маха остъкляването, отколкото да се слага, и се надявам така да продължи и занапред. Аз съм живял известно време в Швеция и още от тогава смятам, че Икеа по много точен начин придава общата идея на Скандинавия. Харесва ми, че има някакъв минимализъм, който не е безличен обаче. И наистина по такъв начин представени нещата ми харесват много. Отваря се пространството и е много по-функционално и по много по-хубав начин може да се използва. Идеята на Балкон турист според мен е точно да вдъхнови хората, че не е задължително терасата в частния случай да е място, на което човек да си складира боклуците, които не му трябват, а е нещо, което отваря самото жилище към въздух и към гледка и че може да бъде място, на което хората да си прекарват добре, особено когато е хубаво времето. Не знам какви балкон туристи мога да очаквам. Надявам се да не са скучни, да са забавни, да носят напиене и да не ми потрошат новите мебели. Аз не знам на къде повече мога да каня, обаче смятам, че те сами ще искат да си идват занапред повече хора, отколкото до сега, защото най-малкото ще им е по-приятно. И при всички случаи започва лятото добре и смятам доста добре да се представим. Много приятно бях изненадан и нямах възможност да присъствам в процеса на създаване на терасата и се почувствах като в истинско предаване телевизионно, при което човек влиза и яхва от вратата.